Тук един мой приятел не знаеш как да скочи, аз познам с първия път, когато бях нуб, го направих това. I know these streets. Knew them anyway. I must keep pace with Kylina if I'm to find the one responsible for this. Аз съм с кухненски нож на спид атаките. Не. Принципно и двамата мога ги убия с спид атака, ама не ми беше до чакането просто. Не ми се чакам. Аз съм нетърпелив вече. Гледам да съм бърз, не бавен. Иначе... Мога и двамата спид килс. Стигнахме малко по-ганата част до играта. Трябваше да цъкна C, аз натиснах друго. Но пак. С принципно не спазвам командите на играта. Там. Да видим. Ето ли това мога да направя? И ги изчаквам. Тъй като не знах нищо за играта, ги убивах как си искам. Сега мога всичките. Фак. Ако сте нов в тази игра, няма да мога да я схванете. Ох, боже ми. Малко е трудно да коментираш и да играеш едновременно. Вижте, тока ще му накълцам. Не, фак. Избързах. Не, чакай, ще има реплей. Бам! Чакай, бум. Хора, нарочно се самоубих, за да видите как също трябва да ги убиете. Хора, нарочно се самоубих. Сега ще видите що. Чакай, къде е? Принципно не ви връща при сейф, а ви връща на друго място, но сега просто сейфа е последното чекпоинтче и... Не знам как да ви го кажа, все още не разбирам напълно играта, забравя съм всичко. Това ще го накълцам. Така трябва да ги убиете, принципно аз ги убивам така, но ако искате мога да ги убиете по другия начин, който щех да го направя по-рано. Аз само убих нарочено. Това не го считам за умиране. Ще го считам за умиране, ще считам други неща за умиране. Бе, трудно е. Да коментираш и играеш. Принципно... Where is kind Asha, who would stand before her stall selling fruits and flowers? Or the errant children, making trouble as all young ones do? Gone. Oh. What the... Fuck? Ето, последното ми чекпоинт място. Не за мен.
Where is kind Asha, who would stand before her stall selling fruits and flowers? Or the errant children, making trouble as all young ones do? Gone. All gone. И това беше странно. Беше бъгнала играта. Добре, както и да е. Ето трябва да се обърне пак. Нарочно искам изната с спидкил, за да знаете, че как бързо се... как да не ви вадат много кръв. То така въобще не ви вадат кръв. Разпрахте. Да не си хабите мечовете, които вземате от тях. С C си вземате мечовете, да знаете. Принципно вие това трябва да знаете в началото на играта, то ви тренират. Играта е старичка, но заслужава да играете. BGamer май вече си изтегли Far Cry. О, фак. Тоест след малко може би ще му звънкам. От този сейф ще спра клипа за малко и ще настроя нещо в рапса, защото трябва да нещо да променя записващото място. Ами добре, паузирам клипа и ще... но всъщност то директно ще е в друг клип. Така че да, до следващия клип, който ще бъде след малко.